Моля ми просто, Господин, за Твоята милост и време да бъде живота, Господи. Благодарим Ти, Господи, за всичко, каквото ни съм. За което ни подари. За кръвта, която си стрелял за нас, грешниците на Голгота, Господи. И с тази сила, Господи, Ти си ме откупил от Твоята свята кръв, Ти си ме откупил, Господи. Господи, в Твоята скъпоценна кръв. Вярваме, Господи, в Твоята святост, Господи. Вярвам, да бъдем съдебни, да бъдем Господи, както нас. И да бъдем мъдри, Господи, чрез Словото Ти. Да се съдебни за почтенна употреба, Господи, за да можеш да се потребяваш както нас. Защото Ти казал в Словото Ти, че нищо нечисто няма да влезе в Божия стан. Да, Господи. Моля, Господи, Ти да бъдеш с нас, в всеки ден през живота ни. Моля Те сега да благословиш пастора, който ще изповяда Словото Ти, Господи. Да ни насърчи, Господи, с това Слово, защото вярваме, че то е от Тебе, Господи. Вярваме, че то ще бъде за Твоя прослава, Татко наш. Благодаря Ви, Господи, за всичко, каквото правиш за нас. Моля Те, защото да бъде благословен и царен в Твоето име, Господи, свято. Слава Ти да бъде вечното Ти, свято могъщо име, от сега и завинаги. Амин. Амин, амин. Спрете ми ходите, ако ще спрете ми ходите. Слава да бъде на Господа. Днеска искам да говоря за една тема. Дали! Ето предоставяме. Искам да говоря за Святия Дух. Знаете, в неделя ще говоря за Петдесятница. И хубаво така в аванс да говоря да кажа някои неща отново за Святия Дух. Не искам само аз в годината само да говоря за него, а искам да така говорим за Словото Божие, не учи за това нещо. Да говорим. И трябва да знаем нещо, което е важно. Святия Дух не се дава по заслуги. Той е дар по благодат от Бога. Значи, какво значи това? Вижте, понякога хората мислят, че едва ли не ще трябва да правим това или това и видим Бог ще ми даде повече от това, което искам. Едва ли не. Ще кажа защо. Коли, спи микрофон спи. Благодаря. И сме свикнали поначало наистина и на тази земя, като работим, работиш определена работа и получаваш заплата. Правиш нещо повече и правиш нещо повече. А тук мисълта ми, че Бог ни насърчава да искаме повече от това, което вече имаме в себе си. Това е нещо много важно. Защото през самото новорождение Бог идва чрез Духа си в нас и новораждане и прави в нас ново създание. И както спасението е дар по благодат от Бога, той не става. Човек не може да се спаси. Човек може да се напъва, да каже сега, фарисеите знаеха много Слово Божие, но обаче реално не познаха Бога. Спасението е свързано с една личност. И аз сега така, а това е вечен живот, да познае Тебе, единият истинен Бог и всеки за какво си изпратил. И да то спасението в Ефесяни Словото Божие, апостол Павел обяснява как става това. То не става от нас, от нашите заслуги, става именно от Бога. Това е дар по благодат. И е дар по милост от Бога. Слава да бъде. Каза така. Защото по благодат спасение, чрез вяра, и то не е от самите вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, да не хване никой. Значи никой човек не може чрез дела да каже, аз ще правя това долу надолу, и вече ще придобие Божията милост, Божията благодат. Нашите дела, без Бога, са като мърсна риба. Писание каза, вашите прави дела са като мърсна риба пред Него. Така че никой от нас не може пред Бога да каже, Боже, аз съм това, което съм и заслужавам повече от това, което ти ми даваш. Бог даде необходимото. Въпросът е, човек трябва да има правилната мотивация и правилните мотиви,
когато иска нещо от Бога. Защото Бог не може да бъде излаган. Ще кажа, защо преди 30 години, почти 35 години, как вярвах в Бога, тогава... Спирам така, да. Тогава имаше хора, които наистина бяха така по-стари вярвата, и ходих на църква. И така, честно ме питаха, брат, Фари, ти имаше език? Кое е това език, бе? Кое е? И те ме гледаха от високо, те бяха наистина по-стари вярващи. Говореха на езици, аз няма слушах, нямам нищо. И понякога едва не се получава някои от тези, които хора говорят езици, се имат за по-духовни, а другите, които не говорят, са едва не там някъде. Разбирате, Бог не обича всички. И Бог дава дарби според Неговата воля. Но после тук говорим именно за Святия Дух. Значи, Святия Дух е дар по благодат от Бога. Самата благодат означава неслужена милост. Никой от нас не може да служи нищо от Бога. Не може да каже, иска да служавам. Това е дар от Бога по милост. Сега, както Святия Дух е дар по Бога, така и спасението е дар по Бога. Помните в Марка 10 глава имаше един човек, дойде при Господа и каза: Учителю благи, какво трябва да правя, какво трябва да сторя, за да имам вечен живот? Той дойде при Господа. Исус му каза: пази заповедите. И той каза: аз съм благословен, като пазя тези заповеди. И тогава Словото Божие каза: Исус го погледна и го възлюби. И му каза: иди продавай всичко, що имаш, раздай на бедните и ще ме съкръща на небето. Какво прави този човек? Обърна се и се тръгна. Беше човек с много имот. И тогава Исус каза: колко мощно ще видят Божие царство тия, които опаднат на имота си. Не е невъзможно, но почва. Защото понякога вижте, човек, имайки в тази земя много повече, колкото му е необходимо, започва да стига самочувствието, аз от гордостта, и това реално пречи да познае, че има един, който е на всичко. Самият Соломон, вижте в Соломон, притчи 30 глава, 7 си каза така: Господи, гледаш в тия, не ми ги лишавай. Не ми дай така богатство, да не би, да кажеш ти кой си, се гордея. Не ми дай така скъдност, да не би от камна и да се греша. Дай ми хляба, що ми се хляба на времето. Така е, че човек трябва да бъде наистина, преминах през тази земя да има право разбиране. Това, което е необходимо, нужда се от Бога, от Неговото Слово и от Святия Дух, който е в нас. Днес искам така да апелирам, да бъдете жадни за повече и повече от Святия Дух. Искайте. Ще ви кажа защо. Святия Дух той е Бог. И когато искаш повече от нещо, повече от Бога в себе си, искаш повече и повече от Бога в тебе. Така че Бог не дава на тези неща. И когато говорим за Святия Дух, в Словото Божие, Деяния 2 глава, когато Петър проповядваше на Пятидесятница, тогава че се една проповед повярваха 3000 човека. Обаче как повярваха, тук е много интересно. Деянията на апостолите 2 глава, там се пише как Бог взе Святия Дух и започна всичко да почна църквата. Обаче когато Петър стана да говори, и Словото Божие каза, че в края на проповедта Словото засегна, те казаха така: и те нека да знае, добре сте изведе дом, този, с когото вие разпънахте, някой Бог е направил за Господ помазаник. Той направо ги настъпа. И като чуха това, те оженени състав си, оженени. Рекоха на Петър и на другите апостоли: какво да сторим, брате, какво да сторим, че са виновни? И тогава Петър каза: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името Исус Христово, да прощете греховете си и ще приемете този дар Святия Дух. Значи първо е покаянието и тогава наистина и да Святия Дух в живота ни. Но въпреки че наистина гнев Словото Божие, в Коринтите 12 казва така: никой без Святия Дух не може да чие със Господ. Това какво значи? Ще направим една картина. Стои някой невярващ. И да някой вярващ му казва за Бога. И му говори. В същото време, когато говори Словото Божие, ти му говориш. И да Святия Дух им открива кой е Исус Христос. Открива му истината от Твоето Слово, от Словото си. И тогава той човек наистина разбира, че Исус е Господ и повярва. Без Святия Дух никой човек не може да жи за Господ, така казва Словото Божие. И сесията е, човек се новоражда, става много създание, получава много живот и това е прекрасно. Сега, относно кръщението на Святия Дух се нагорече. Това не е нещо, което едва не мога да кажа така, прищявка някой човек. Някой може да каже: защо трябва да искам повече Святия Дух? Ще кажа защо. Вижте, семейство каза така. Лука Шатова каза така: когато си отиваше от тази земя, така е писано: Христос трябва да поставя и да слиза на мъртвия трети ден. И аз пращам върху вас обещанието на Отца ми. А вие стоите в града Йерусалим, тук се учите с сила отгоре. Тук сега, че сила отгоре.
Святия Дух е дух на сила. Сега за каква сила става въпрос? Тук не става дума физическа сила, тук става дума за сила в духа. Защо? Защо се назовава тази сила? В Деяние 8 казва така. Да се домина на Господа. Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене. Както в Иерусалим, тъй в цяла Юдея и Самария и до края на земята. Значи нещо така, сила, свидетели. Вижте, никой човек, християнин, колкото и много да знае. Словото Божие казва, знанието възгордява, любовта назидава. Без Святия Дух няма как да бъде добър свидетел за Бога. Макар че всеки християнин е свидетел за Бога. Хората не виждат Бога, виждат нас. Те не чуят Бога, те чуят нас. Те няма четат Библията, те четат нашия живот. Така че важно е какво показва миналото на този свят. А именно, че Святия Дух, Бог ни дава сила да бъдем истински свидетели за Него. Истински. Не само да търчим християни, но наистина да бъдем Негови. И сега, не просто дух на сила. В Тимотея даже дава още една характеристика от този Святия Дух. Словото Божие казва така, защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. Сила за нов живот. Искам да ви кажа, че без Святия Дух няма как да започне нов живот. Плътта мене ще побеждава. Старият човек мене ще иска да бъде на върха. Старият човек мене ще тръгва към греха. Но именно чрез Святия Дух, чрез новорождението, Бог ни дава сила, чрез духа да поставим правилните места на правилните места. Да поставим Бог на първо място, греховете и старият човек да умират на тия заминава. Така как Словото Божие. Така че и сила казвам, любов и себевладение, любов към Бога, любов към брата, към сестра, към ближници и любов даже и към този свят. Макар че Словото Божие казва, ако обичате само тези, които обичат вас, какво толкова правите? Човек не се трябва да разбира, че не трябва да обичаме хората с тази божествена любов, както той ни обича. Вижте, искам да кажа, аз съм казал пъти, лоши хора няма, лоши господарен. Дяволът, който е на тази земя, той върши нещата. Така че наистина трябва да показваме любов към този свят, към хората. Да им покажем, че има един, който обрязна накъсна за техните грехове. Че има алтернатива, че има вечен живот. Живота не е само на тази земя, ядене и пиене, купоне и това е. И нещо много повече, има вечност. И каза, любов, себевладение. Това себевладение, тук говори, че всеки един от нас трябва да владее себе си, на кого се покорява. На греха или на Господа. Някой ще каже, аз искам, ама не мога. Не. Много пъти, когато човек греши, винаги някой друг ме е виновен. А там, когато се греши, когато Бог му казва, какво направихте, бе? Така, жената, която ми даде, тя ми даде плода. Жената казва змията, всеки прехвърли щопката на другия. Ще да кажа, че всеки един човек е отговорен за решението, което взема и за това, което върши. Така че наистина това е много важно. Сега, себевладение, това е много важно, това е дух на... Не напразно в Галатяни 5 глава, 22 си казва, че плода на духа, това вече духа, който е в нас, има плод, лъкаме, любов, радост, мир, кротост, благост, верност, милосърдие, всевъзнание, дълготърпение. Това са 9 плода на духа. Тези неща, полека, Бог започва да ги изгражда. И човек може да почне да се променя, има чрез духа, който е в нас. Сам човек не може да се променя. Сам човек може да иска да стане добър. Обаче това е една фасада. Фарисеите изгледаха много добри пред хората. Обличаха се добре, вършиха много правилни така неща пред хората, вършиха първите места в стол на местата, обичаха да ми кажат на божните, обаче Исус каза, тези хора, когато се говори за Бога, сърцата им се държи от Него. Така че да има като фарисеите. Техният живот беше лицемерие. Това беше класа на фарисеите. Сега Словото Божие ни каже именно за Святия Дух. Някой ще каже, добре, днес къде е Святия Дух? В Йоанна 14 глава, когато Исус се подготвяше своите апостоли, ще се отиде от тази земя, иска да подготвя времето, когато вече няма да бъде след тях. И нормално те се притесняваха, защото той беше след тях 3 години и половина. Заедно се храниха, заедно почиваха, заедно спаха, всичко го правиха заедно. И те виждаха чудесата, знаменията, Словото. Те се участваха в това, което върши Христос. И те бяха свидетели на всичко това нещо. Той после ги прави дома по дома, като апостоли, като ученици, но така че те бяха заедно с Христос. Исус ги подготвяше, той няма бъде след тях. Той им каза така, да се смущава сърцето ви. Ви вярвате Бога, вярвате в мене. Сега, но както вярвате Бога, без да виждате, така съм да вярвате в мен и когато ме няма да видите. И после каза така, няма да в тази ситуация, ще дойда при вас. Тук именно говори за Святият
дух. Той отиде в небето и изпрати Святия Дух, който на тази земя. И никой не може да вземе Святия Дух да уподоби с пари. Някой може да мисли, аз съм също успешен бизнесмен, богат съм, какво е толкова, знам някой лев там на някой апостол, някой пророк или някой пастор да ползва ръка и да получи духа. Няма стане. Ще дам къде пример сега в Словото Божие, където един човек в Словото Божие казва на апостолите: дайте и на мен тая сила. Обаче да какво стана сега? Трябва да ми ясен въпрос. От кого да я получим и от кого да очакваме тая сила? Духа, това е много важен въпрос. Сега искам да кажа, което е важно. Важно е да искаме да се молим, но да бъдем първо с искрени молитви. Защото Бог знае всичко. Не да искаме нещо да бъде над останалите, а да искаме нещо, което да бъде в служба на останалите, в служба. Всяка една дарба Бог я дава за да бъде в служение на църквата, да бъде наистина да служи на останалите хора. И сега Бог чува молитвите ни, но вижда и мотивите ни. И за Бога няма нещо да Вижте, в Ефесяни 3.20 казва така, Ефесяни 3.20. Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме да мислим. Да, ние сме ограничени хора. Ограничени в мисли, ограничени в действия, всичко е ограничено около нас. Но за Бог няма нещо. Бог е неограничен. Бог е вечен. Бог казва и става. Така че за него няма ще може нищо невъзможно. Така че трябва да вярваме в Господа, да вярваме в Него. Еремия 33 казва така: извикайте към мен и ще отговоря. И ще покажа велики неща, които не знаеш. Виждаш, когато извикаш към Бога, ще му е отговор. Ама сега, дали ще му отговоря веднага, дали малко по-късно никой не знае. Много път казано, когато християни нужда от търпение. Когато не получим веднага, искам нужда от дълготърпение. Ще дам един пример. Помните, Авраам 25 години изчака докато дойде подаръка от Господа. Йосиф 13 години изчака докато слуша това, което му даде. Бог каза. Така че винаги има един период, в който Бог каза и период, в който получаваме. Сега, разбира се, не искам да бъдем хора, които са обезсърчаеми. Не се молим от Господ, искаме, а Бог дава на Божието време това, което има за нас. Важното е наистина да се обезсърчаем. Вижте, Псалом 37 казва така. Псалом 37. Праведните викаха, Господ ги чува. Вижте, същия принцип. Викат, Господ чува и дава отгоре. Какво се иска с християни? Вижте, да искаме, да просим от Господа с искрени сърца и да се обезсърчаваме. Ще кажа защо. Има са моменти, в които да хора пример казват: разправя се може за това е някаква нужда. Или може да един-два пъти, няма пъти, значи едва ли не Бог няма да ви отговори. Не е така. Продължавай да се молиш на Бога. Защото Словото Божие каза, вижте как говори: искайте, хлопайте, търсете. Това е прогресивност. Но продължаваме. И каза, всеки, който иска, ще намери. Който ще намери. Виждам, че непременно ще има отговор. Кога ще има отговор, Бог знае кога. Каза така: искайте, ще ви зададе. Търсите, ще намерите. Хлопът ще се отвори. Защото всеки, който иска, ще получава. Всеки, който търси, намира, и на този, който хлопът ще му се отвори. Всеки. Виждам какво става. Има ли от вас такъв човек, който ако му поиска син му хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, да е змия? И те, ако вие, които се зди, които знаете да давате на благача дат си, колко повече отец, който е на висата, не ще даде добри неща за тези, които викат, искат него. Словото бъде добри неща. А в другото Евангелие, Лука 11 каза, ще даде Святия Дух. Значи сега да видим, че има обещание. Да искаме от Господа, да се молим, да хлопаме, да търсим, да постоянстваме. И каза така, точно в Лука 11 каза така: и те, вие, които се взим, знаете да давате благача дат си, колко повече Небесният Отец ще даде Святия Дух на онези, които искат него. Бог обещава, че даде Святия Дух на онези, които обещават. И да се трябва да искаме повече от това, което Бог вече е дал. Разбирате ме, сега говоря това, има опитност, когато човек се науражда, приема Христос. Но следващата опитност е кръщение на Святия Дух. Има други опитност, изпълнен с Духа. Това са различни опитности, към които не се трябва да се молим и Бог не се да ни даде това, което има за нас. Молитвата е важна, но са важни мотивите, как преди малко. Вижте, Яков 4 глава, даже тук има предупреждение. Когато просим да искаме с искрени сърца пред Господа, не с лицемерие. Каза така: пожелавате да нямате, ревнувате и завиждате, но не можете да получите, карате се и се биете, но нямате, защото не просите. Просите и не получавате, защото се просите, за да изживявате в сласт си. Че видим тук, аз казвам, искате много неща, но реално
мотивите ни са много добри. Обаче сега ще дам един пример в един случай, в който един човек искаше от Бога Святия Дух, но мотивите бяха добри. И какво получи, виж сега. Сега, в Деяния 8 глава, се казва така. Първата глава, Стефан, дякона, проповядва го биха с камъни. Това беше. И тогава вземаха дрехите на Стефан и сложиха пред краката на един човек, именно пред Савел. Тогава, после стана Павел. И Словото Божие казва така, а Савел одобряваше опъването му. И в същия ден се подиваха голямо унение против църквата в Иерусалим. И те всички случаи на апостолите се разпръснаха по юдейски и самарийски окръзи. И някои благочестиви човеци погребаха Стефана и видяха за него твърде много. Може да си представите, Стефан беше един от тях. Какво прави Стефан? Беше пратен да проповядва. Проповядваше и накрая го викат с камъни. Сега какво стана? Погребаха Стефан. А Савел опустошаваше църквата. Църквата Филимек беше в началото, когато Петър и Иван извършиха един джил там с Бога. Един човек проходи. Всички бяха излатирани. Радваха се, разпляскаха, беше като толкова хубаво. Малко по-късно църквата беше подложена на гонение. Има в това гонение всеки тръгна някъде. Обаче не се плашиха, но разпръсвайки се, те продължаваха да говорят Божие Слово. И казват така, а тези, които се бяха разпръснали, обикаляха и разгласяваха благовестието. Виждаме, обикаляха и разгласяваха благовестието. И много пъти съм запитал, ако църквата стоеше там в Иерусалим, идяха, харесаха всичко хубаво, хората в страни погиваха, а те там живеят. Искам да кажа, целта на църквата не е само да стоим на място. Целта на църквата е да бъдем свидетели за Господа. Затова Бог да има този Святия Дух. Духът е дух на сила, да можем да отидем да споделим Евангелие с хората в този свят. И сега, така Филип слезе в град Самария и им проповядваше Христа. Слезе и проповядваше Самария. А народът е дошъл, внимаваше на това, което Филип им говореше. Като слушаха всичко и виждаха знаменията, които говореше. Защото честиви духове, като викаха със силен глас, излезаха от мнозина, които ги имаха, и мнозина парализирани и които си бяха изцелени. Те ще настана голяма радост на град. Представете си, в града чуват за първи път за Христос. Благата е се проповядва, стават чудеса знамения, болни се селяват, стават много неща и хората са екзалтирани. Обаче това беше от една страна. В този град имаше една друга личност. Симон. Той беше магиосник. Преди Филип да почне да проповядва, Симон имаше влияние в този град. Ама секунда, извинете. Имаше влияние. Нека погледнем сега какво става сега. Словото Божие каза Симон, магиосника. Имаше отпреди града един човек на име Симон, който като представяше себе си за някаква велика личност, сам представяше себе си, че е много голяма работа. Правеше магии, очудваше населението на Самария. На него внимаваха всички от малък до голям, казвайки, този е така наречената велика Божия сила. И внимаваха на него, понеже доста време ги беше очул с магиите си. Представете от една страна си сега Филип. Един човек скромен, човек идва от друго място, един го познават, говорим благовестието и виждат чрез него как Бог работи. Стават чудеса, знамения, стават много неща. И примерно тръгват да щут благата вест, Бог ги променя тези хора, стават много неща, болни се изстреляват, стават отпаднали, се дигат. Всичко това става наистина чрез Филип. Обаче Симон, този другия човек, който върши много неща, при него имаше гордост. Той себе си изявяваше като великата Божия сила. Той беше обича да бъде център на внимание. И сега искам да кажа нещо, което е важно. Когато Бог върши нещо, той го прави не за да се прослави човека, а да се прослави Бог. Разберете ме. Целта на всяко чудо, на всяко знамение е Бог да бъде прославен. В Йоанна 20 глава, 31 казва така. Исус извърши пред учениците си още много други знамения, които са написани на тази книга. А те са написани да правят, че Исус е Христос, Божия син и като вярват в него да имат вечен живот. Целта на всяко чудо, на всяко знамение не да бъде издигнат човека, а да бъде издигнат Бог. Този, който върши чудесата. И слава да бъде Господ сега. Филип беше наистина скромен човек. Сега се събари да проповяда Божие Слово. И виждаме наистина хората как вярваха в него. И виждаме чудеса, знамения ставаха наистина. Обаче в случая имаше конфронтация с Симон. Това бяха две личности. Едната личност, която е определена от дявола, другата е определена от Бог. Искам да кажа, че наистина винаги в този свят ще има конфронтация.
Няма как да говорим в този свят всичко да бъде мед и масло. Всеки иска да търси живота да бъде едва не цвете и рози. Да, има и тръни, има и бодли. Така че не трябва по начин да обесърчаваме. Обаче какво стана сега? Какво направи Симон? Симон, като видя Филипа, какво направи сега? Това стана много интересно. Когато повярва на Филипа, което благовестта за Божието царство и за Исус Христос, кръщаваха се мъже и жени. Значи хората повярваха и се кръщаваха Филипа. Обаче, какво става сега? Какво прави Симон? А самият Симон повярва и, и като се кръсти, интересна работа, повярва в Господа и се кръсти. Обаче, дали беше истинско или просто така, проформа. Постоянно да придружаваше Филипа, да го гледаше, че става за мен велик чудеса, удивляваш се. Той следваше чудесата, той следваше Господа. И днес има хора, които следват чудесата, знамена, искат да видят това или това. Обаче, Бог Исус казва Словото Божие, ако не повярваш, няма да видиш Божията слава. Иска да се вярва в Бога. И сега, Филип проповядва, Симон ходи по дира му, кръсти се и каза, аз искам да бъда като тебе. Обаче сега виж какво става сега. Апостолите, като бяха в Иерусалим, като чуха, че Самария е приела Божието учение, пратиха им Петра и Йоанна. Значи Петра и Йоанна бяха стълбовете на църква в Иерусалим. Най. Пратиха ги в Самария, при Филипа. Които като слязаха, помолиха се за тях да приемат Святия Дух. Защото той не беше слязал още на тях, не на тях. А само бяха кръстени в името Исус Христово. Бяха презени в водно кръщение също. Тогава апостолите полагаха ръце на тях и те приемаха Святия Дух. А Симон, като видя, че с полагане на апостолски ръце се дава Святия Дух, предложи им пари, казвайки, дайте и на мен тая сила. Защото като положа ръка, да приема Святия Дух. Оп. Той искаше силата на Святия, защо ли? Той да полага ръце на другите, пак да бъде издигнат на високо. Вижте, мотивацията коя бе? Мотивът отново е азът, гордостта. Видите, гордостта е страшна. Знаете, имаше в небето един, който беше втори след Бога. Какво става? Възгордя се и сега очаква ад и огнено езеро. В Псалом, Петър глава, Петър си казва така, и гордините не ще усетят пред гледаме. Значи гордостта е страшно. Симон сега говори, той не се смири пред Господа, макар че има водно кръщение, макар че каза сам вярваш. Той сега дома имаше едно желание, да прави това, което прави Филип. Едва не си беше така. Филип сега е тук. Той е профета, той изцелява. Той кръщава. Ама и той ще отиде, ще остана тук. Искам заедно с другите неща, които правя, да върши и това. Едва не, заедно с едното да върши и другото. Той не прави сметка, че едното е Божие дело, другото е други се дава на лукавия. И тогава ще му казва Петър сега, вижте, това е много истинско. Петър, че е Святия Дух, му казва открито. Така, дайте на мен тая сила. Защото като положи на ръце, да приема Святия Дух. А Петър му рече, парите с тебе заедно да погинат. Парите с тебе заедно да погинат. Защото съм мислил да придобиеш Божия дар с пари. Ти нямаш нито участие, ни дел в тази работа, защото сърцето ти не е право пред Бога. Петър знаеше, че мотивът на този човек не беше чист. Сега как преди малко. Важно е пред Бога да ставим с чисти мотиви. Той човек беше тръгнал пъде Филип. Следваше Филипа. Беше имал болно кръщение. Едва не беше като от тях, от всички. Но сърце си беше стария човек. Искам да ви кажем, не е важно от коя група си, важно е ако става в тебе. Защото Филип може всички останали да следваш някого, някъде. Но ако става в тебе, дали си се покаял, дали си оставил стари човек, дали си приел Христос, това е много от значение. Защото първи мет, когато ще влизаме, той взима водно кръщение, той беше като повярва в Господа началото. Всичко е наред. Значи малко по-го се вижда. Искам да кажа, че живота показва във времето кой е. Самия живот. И тук се казва после така. Той му даде алтернатива. Той му каза, внимавай, това, което вършиш, не е добро. Той му каза, ти нямаш нито участие, нито на тази работа, защото сърцето ти не е право пред Бога. И какво му каза сега? Каква е алтернативата? Той го изобличи, но му даде изходния път. Вижте сега. Зато и покай се от това, твое нечестие и моли се на Господа, да ти се прости тая помисъл в сърцето ти. Понеже виждам, че си в горчива грешночка и си вързан в неправда. Виж, Симон беше вързан си още в греховете си, стари човек.
Що на дявола? Може да прави много неща, но когато няма покаяние, той продължава да бъде роб на греха. В Словото Божие казва така, Йоанна 8:32, и ще познаете истината, и истината ще направи свободни. А Йоанна 8:36 казва така, а ако Синът освободи, ще бъдете наистина свободни. Свободата за Исус Христос. Искам да кажа в прав текст, макар че малко силно, всеки един човек в този свят, който не познава Бога, е слуга на греха. Той е роб на греха. И е вързан в греховете си. Да, може човек да е много добър, може да има много добри намерения, може да има много добри амбиции. Не познава ли Господа, той е роб на греха. Това е истината, разбирате ме. Но ако познае Господа, тогава че Исус го освобождава от греховете му. Исус Христос, кръвта на Христа, тази, която не се направи на Голгота. И когато наистина кажем, Господи, искам да бъда с Тебе, наистина тогава нещата се получават. И вижте сега, после плаваха ръце и наистина той каза, аз искам да бъда като вас. Аз заплавам ръце. Значи неговите мотиви не бяха да следва Господа така в честота, неговите мотиви бяха и той да върши това, което прави другите. Едва ли не, неговото желание беше да продължи да бъде център на внимание, да има пак хора около себе си. Обаче, Свети Дух, вижте, искам да имам ясна представа кой е Свети Дух. Свети Дух е дар по благодат. И Симон предлага пари за Свети Дух. Вижте, в Йоанна 3:27, Йоанн Христос казва така, никой не може да вземе върху си нищо, ако не му е дарено от небето. Никой не може ни с пари, не се напълни, ни нещо да прави. Ще кажа, защо сега има хора, които казват сега, той ще прави, и не приемаш дори. Няма дори. Свети Дух се дава от Бога. Според Божията воля. И Свети Дух идва точно при новорождението първи път. Новорождението идва откриване кой е Христос и Бог прави в нас ново създание в Христа Исуса. Ново създание, ново рождение. И след това, другото, което е, Библията така, че има кръщение след кръщение, дарбите. Горе на езиците, дарби изцеление, дарби, пророчески дарби. Имат много дарби, дарби в Библията. Сега, има и още изпълнени с духа. Това е друга опитност. Така че ние трябва да копнем за повече от това, което Бог е услал в нас. Това е копнеш, трябва да ме копнеш. Сега, духът като цялото е дар от Бога. И само слово казвам, че дарът не зависи от този, който тиша, от този, който искам, на този, който дава. Така че наистина трябва да имаме право на разбиране тези неща. И всеки новороден християнин има свети на хроните крушите. Има свето в себе си. В Йоанна 3 глава, когато Никодим, помните? Никодим 3 глава. Спрете микрофоните, ало. Днеска не дойде нещо. Даже сината вика, ще дойде ли колежката, викам, не знам, вчера викам. Обаче викам, ако има нещо, ще каже, чакай малко. Има едни доктори там за писане. Брат Митко, спи микрофона. Готово, стана, добре. Така. Слава бе на Господа. В Йоанна 3 глава, помните, когато Никодим дойде при Господа, какво каза сега? Между фарисеите имаше един човек на име Никодим, римски началник. Той дойде при Исуса нощем и му рече, учителю, знам, че от Бога си дошъл учител, че никой не може да върши тия знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Той дойде чистолично, да пита Господа. Обаче какво каза? Исус му каза, вижте, истина ти казвам, ако си наведе някой отгоре, не може да види Божие царство. Той му казва, някой отгоре. И тогава никой не казва, ама как може цар човек да види отново патроната на майка си? И тогава някой му казва, истина ти казвам, ако се наведе някой от вода и дух. Вода и дух. Тук водата е превъз на Божие Слово. Разбира се, някой казва, че е водната кръщина, разбира се. Водата е Словото Божие, Ефесяни 5:26. Но така не че всеки човек има възможност да дойде при Господа, да се покая, да приемайки Бога, наистина чрез новорождението, което наистина Бог не го прави. И видите така, че ние ставаме храм на Бога, храм. Или място, където Бог обитава. Това е много важно да го вземем. Храма е място, където обитава Бог. Ето днес, много пъти хората отиват наистина някой храм, се поят на Бога и казват, това е място, където Бог обитава. А колко повече това, че всеки един християн е храм на Святия Божи Дух. И Святия Дух е Бог. И Словото Божие казва така, вижте в Коринтяни 3:16. Не знае, че сте храм на Бога и че Божи Дух живее във вас. И той не само стои, той живее, прибъдва в нас. И от нас зависи как ще той е в нас.
ние сме храма. И каза така, и не знае, че вашето тяло е храма Святия Дух, който е в вас, когато имате от Бога, и вие не сте свои си. Значи, видите така, че ние вече, когато Бог на роди, когато се покаем, че ние сами Божи деца. В Яна 1.20 трябва да се казва, а уния, които приеха, Бог даде право, се нарекат Божи чеда. Слава добре на Господа. И ако е весели, първо глава, 14 се казва така, относно духа. Така, когато вие като чухте словото на истината, става дума за Господа, сиреч благовестието на ваше спасение, когато като повярвахте, бяхте запечатани с обещания Свети Дух. Запечатани. Който е залог за нашето наследство, докато бъде изкупено притежението на Бога, да бъдете за похода на Неговата слава. Слава добре на Господа. Не знаеш, което трябва да разбира се става от Бога. Бог иде при нас, прави в нас ново създание, прави в нас нещо ново, което ние не можем да разберем. Новорождението, спасението, това е Божия дар за нас. И сега, относно, искам да кажа някои неща, че Словото Божие и говори за кръщение Свети Дух. Кръщението става от Бога, разберете ме. И то става, искам да кажа някои неща, то става от Бога и Бог дава дарби на когото е промисъл, на когото той решава. И казва така, вижте, а на всеки се дава проявлението на духа за обща полза. След като ставаме християни вече, идем при Бога, Бог дава определени дарби за обща полза. Значи никога Бог не дава една дарба да покаже на този човек колко е по-велик от останалите. Напротив, целта на дарбата е този, който е получил, да служи на останалите хора, да бъде служител. Аз съм казал, помня, когато апостолите, когато си им казах сега отивам в Иерусалим, там ще бъде предаден, ще бъде спънат на кръст. Тогава апостолите се рушиха, кой ще бъде пръв между тях. И тогава той си на Христос и ще каза, какво се преприехте? Те мълчаха. И той каза, този, който иска да бъде пръв между вас, ще бъде спасен на всички слуга. Християнът трябва да има сърце на слуга. И когато получаваш някаква дарба, значи, че Бог дава дарба, за да бъдеш служиш на някой друг до себе си. Разберете ме. Никога работа не е дадена да господаруваш, а да служиш. И винаги сърцето трябва да има смирение пред Господа. Не трябва да оставим дарбите да различават на друг. Напротив, вижте Словото Божие така. Римляни 9.16 ще кажа някои неща сега. Някой ще каже, ама той Бог ви дал нещо в мен и дал дарбата. Не. Бог просто те е избрал въобще и решава да може чрез тебе да благослови останалите хора в тялото Христово, чрез своето служение. Каза така, и те не зависят от този, който иска, не от този, който тича, но от Бога, който показва милост. Виждам, че всичко става от Бога. Сега Моисей, когато дойде при него, Бог каза, Моисей каза, Боже, аз не мога да говоря, аз заекам. Гидеон каза, аз съм най-малкия. Всеки, когато дойде при него Бог, влиза своите недостатъци. Но Бог взима хора, които си имат недостатъци, за да свършат съвършената Божия воля. Слава да бъде на Господа. Но искам да кажем, не забравяйте никога дарбите, които Бог ги дава, не са с цел да направят по-велики. Напротив, да бъдете верни Божи служители. Каза така, защото кой те прави да другите? Що имаш, което не си получил? Но си го получил, що се правиш, че не си го получил? Ако имаш някаква дарба в нещо, що се напълваш? Това не е осигуряват работа. Тя е дарена от Бога. Бог е дал. Така че вместо да се напълваш, се правиш да се величеш, по-добре смирявай себе си и тази дарба, която Бог е дал, бъде служба на останалите хора в църквата. И вижте, Словото Божие каза, много наистина да бъдем слуги, да служим един на друг с любов. Това е много важно. И когато ти служиш на другите, Бог прави така някой друг служи на тебе. И това е наистина тялото Христово. В Римляни 12 глава, 68 казва така. И тъй като има дарби, които се различават по сметането на благодат, ако е пророчество, нека пророкуваме с сърда на вярата. Ако е служение, нека приближаваме служението. Ако някой получава, нека приближаваме служението. Ако обещава, и така виждам така, че дарби са много в тялото Христово. Но всяка една дарба е дадена наистина да може тялото всеки един да служи на останалите хора. И с каква се задават дарбите, вижте? Така някой ще дава това нещо. На всеки се дават за обща полза. И дарби се дават да служим един на друг, не на себе си. Значи никой не може да използва дарба за себе си, да каже аз съм нещо повече. Напротив, дарбата дава да служи другите. Аз във времето имаме в църквата една стая керамика, имаме те при Господа, преди 2 години се отиде от COVID. Те беше на 84 години, но имаше дарба пророчество. И много пъти, когато в църква се молихме на езици, тя пророкуваше и говореше на български. Ставаше наистина много хубаво. Те не слушат на себе си, те слушат на останалите хора. Някой говори на език и
тя тълкува. Бог да беше дал така дарба. Така че имаш и дарба пророчество. Всяка една дарба е дадена да служи на останалите. Така че никой тя всичко сега става с любов, разберете ме. Сега в Коринтия 12 глава, тук ни дава, че самото тяло Христово е като едно човешко тяло. И наистина това е една аналогия, на едно сравнение, с което не си трябва да дадем. Ще казва така, вие си Христово тяло и по отделно части идат на него. И Бог е поставил някои в църквата да бъдат първо апостоли, втори пророци, трето учители, други да правят чудеса, някои имат изцелителни дарби, други дарби да помагат на управление, на говорене на езици. Всички апостоли са, всички пророци са, всички учители са, всички върши велики дела, всички имат изцелителни дарби, всички говорите езици, всички тълкувате. Не всички, разбира се. Коплените са по-големи дарби, но аз си покавам един по-правилен път има на любовта. Защото после каза, ако си имате всички дарби, любов нямате, искат такива масо да ръче. Виждам, че наистина дарби са хубави, но важното е всичко да става с любов. Слава да бъде Господи. Завърши си с два стига в Първо Петрово. Първо Петрово 4 глава каза така. Първо Петрово 4 глава. И си днес каза така. Според дарбата, която всеки приел служи с нея един на друг. Виждаме какво става. Дарбите идват към нас да служим и на друг, не на себе си. Ние съм обладител да кажем, аз съм така дарба, вече съм голямата работа. Като който прогласява Божия съвестта, ако служи някой, нека служи като такъв, който действа със силата, която му дава Бог за да слави всичко Бог чрез Исуса Христа, хубавата е славата. Виждаме тук наистина Словото Божие и в Петрово, и в Коринтия, в Римляни, описва, че всичко, което Бог ни дава, има една единствена цел. Да служим един друг с любов, чрез Духа, който е Божий в нас. Нека Бог да благослови. Амин, амин. Слава на Господа. Гале! Гале! Слава да бъде на Господа. Сега, ако някой се каже име това време, наистина в Словото Божие. Някой иска да каже нещо. Аз искам да благодаря на Бог за всичко. Добър вечер. Отдавна не съм се включвала. Да. Благодаря на Бог, че тази вечер, макар и за малко, можах да се включа, да ви видя. Благодаря на Бог, че пази нас и за моето внуче. Сега чакаме всеки момент и другото. Става. Молете се така, Бог, да направи всичко да мине благополучно. Живи